Вярвате ли във врачките, в техните способности? Не вярвам. А защо? Какво е вашето мнение? Моето мнение е, че се злоупотребява или просто психически следят, проследяват чертите на лицето, гримасите и така нататък, жестовете. Била ли сте някога при врачка? Търсили ли сте помощ от врачка до сега? Никога. Съм реален човек, здраво стъпил на краката и въобще. А какво ще кажете? Какво е вашето мнение за врачките, които ги дават по телевизията? Лъжат ли се хората според вас? Лъжат се. Просто използват трудното положение на хората и злоупотребяват него. А за това, че имат някакъв хонорар, за това, примерно, да ви познават, да познаят вашите въпроси, да ви отговорят и така нататък. Дори по заобиколен начин, какво ще кажете? Против това съм. Уместно ли е? Помага, не е уместно. Който иска да помага, помага безплатно. Просто от сърце. И, например, разбирам лечителя Петър Димков. Също и учителят му Петър Дънов. Това е съвсем различно. Те просто наистина говорят мъдро, имат мъдри съвети. Чела съм литература от тях и зная, че е страхотно. Страхотно. Природата, и днес стигаме до този извод. Природата е основното и човешките отношения. Всичко друго е много, и цивилизацията, криво разбраната цивилизация, разбира се, просто поглъща и най-развитите страни. Ето, например, Рурския басейн, тази мъгла от дим, колите, които изпускат тези оловни окиси и въглероден окис. Те са страшно вредни. То там трябва да бъдат усилията на хората, а не врачки. Какво значи врачки? Врачки. Абсурд. Благодаря много. Нямаме.